Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блестлав, добре дошли в нашия канал. Правя едно вдъхновяващо включване, с което сега ще ви подтикна да направите това, което аз току-що приключих, именно пролетно почистване. Едно от най-вдъхновяващите неща е човек да си подреди и изчисти къщата и да подготви за новата енергия и новия сезон. За мен наистина е вдъхновяващо, защото когато започвах, честно казано, чисто психологически, знаех, че ще отнеме супер много време. И защото съм доста прецизна и като започна, трябва да се мина от всякъде и всичко. Още не съм приключила напълно, но почти така свърших 2/3 от работата, но акцентирам не на самото почистване като това, което правим в къщите си всяка седмица или през ден, през два, в зависимост от това колко си стоим в къщи. Акцентирам на най-вече подреждането на дрехи, вещи, предмети, обувки, чанти, домакински неща, абсолютно всичко, което имаме като някакви вещи около нас, което според мен е най-така често срещания синдром при хората да колекционират неща, които не им трябват и си казват често, абе, това нещо все някой ден ще му дойде ред да го използвам или тази дреха все някой ден ще и дойде ред да я сложа. И знаете, че този ден минават години, минават десетилетия понякога и не идва ден за тая вещ или тази дреха или тези обувки, чанта и така нататък. Специално при жените, които имат по-голяма колекция от вещи. Знаете колко често се прехвърлят някакви ненужни неща. И аз от години вече съм свикнала да бъда много семпла в вещите, които имам. Тоест гледам да имам неща, които действително използвам, действително харесвам, но въпреки това винаги, когато правя почистване, намирам нещо, което вече не ми е достатъчно то самото нещо може да е здраво, може да е хубаво, но аз не го усещам вече като моето нещо. Това е на принципа, все едно ако гледате едно видео днес и си изберете избор номер 2, след една година ако гледате същото видео, едва ли ще си изберете избор номер 2, може да ви привлича, но примерно избор номер 3 ще ви привлече повече. Тоест, смятам и, че с вещите по същия начин. Виждаш, че нещо е хубаво, ново или пък не е толкова ново, но е запазено, но ти просто, ако е дреха, дори да го сложиш, няма да се чувстваш удобно или няма да се чувстваш красиво или няма да имаш самочувствието, което би имало, ако сложиш нещо, което току-що си харесал и така да кажем ти резонира като усещане. И с всичко е така, и с обувки, и с чанти, и с дрехи. Аз повтарям за тези дамските неща, понеже днеска специално на тях се бях така насочила и акцентирала. И не ми е приятно да хвърлям, защото знам колко много хора, примерно, много биха харесали това, което аз хвърлям и нали, то е малко като с храната, както е грехота да се хвърля храна, така е грехота да се хвърлят и някакви неща, които биха послужили на някой друг. Но аз най-често какво правя? Виждам някакви, така правя си разбор на гардероба, някои неща виждам, че наистина вече са се така захъбили, по-добре да ги схвърля, защото не са подходящи да се подарят на някой. Други неща, примерно, които не са пък супер във форма, но не стават и да се подарят на някой, просто ги оставям до контейнера, но винаги има кой да ги вземе. Други неща, които са запазени, просто питам така някой дали би желал да ги използва, или пък, примерно, ако на мен вече са ми големи или малки, някой близък приятел. Най-често дори ги давам на майка ми, ако тя има някои колежки нейни, които не са много така заможни и съответно имат нужда от такъв тип помощ. И така подбирам примерно някакви хубави дрешки за
евентуално техните деца. И общо дето си правя някакъв разбор, къде може да бъде полезно моя дреха, обувка, чанта и кое за изхвърляне. Но идеята, главната и основната идея е не толкова да съм полезна и да помагам с мои стари вещи или вещи, които не харесвам, а с идеята да си почистя моето пространство, за да дам живот общо взето на енергията около мен, което под живот на енергията разбирам да махна наистина неща, които не ми резонират вече. Дори не казвам стари, защото те нямат време да остареят повечето в днешно време. И дрехи, и предмети, които купуваме, аксесуари, те нямат време да остареят, защото много бързо им минава така актуалния момент и модата. И затова не казвам стари неща, а по-скоро неща, които вече не ги усещам като такива, които ще ми е приятно да ползвам. Самия факт, първо искам да си освободя пространството от тях. После ми е много приятно да си... да си ги подредя самите неща по тематика, по нали, материя понякога, по такива за излизане, примерно за вечерно излизане, за клубно излизане, за домашни дрехи, за фитнес дрехи и така нататък. Обичам да си ги подреждам, да ми е приятно, да изхвърля някои аксесуари и предмети, които също няма да ползвам. Общо взето това, когато приключа, въпреки че съм изморена и кръста ме боли от навеждане да подреждам и да сгъвам, изпитваш едно такова усещане на чистота, на подреденост, не на гардеробите, а на душата, все едно си подредил, е изключително приятно, изключително хубаво. Отделно от това е много вдъхновяващо. Например, аз напоследък си поръчах някои нови неща и чакам сега с нетърпение да пристигна, да освободиш място на новите неща, на новата енергия. Просто наистина се почувстваш обновен ти самия от подредбата, която си направил, от задоволството, че си свършил нещо много полезно, което ще е полезно месеци напред във времето, защото ако човек не разхвърля много, много време може да си ползва тази подредба. И най-вече това удовлетворение, аз и затова правя това видео, не за да ви разкажа, че съм си подредила наново гардеробите, а че след като го направих, се почувствах изключително, все едно съм си изчистила и подредила душата. Наистина това е усещането. И е на едно дълбоко задоволство, на едно дори усещане, че нещо хубаво предстои, защото когато ние раздвижим предметите в дома си, когато махнем ненужното, когато забършим праха, когато сменим дори чаршафите на леглото, когато направим всичките тези малки нещица, ние започваме да се чувстваме прекрасно. Измих си терасите, сега ще сложа цветенца, измислила съм си дори концепция за летен офис. А сега ще си поръчвам един фототапет, който да ми украси летния офис. Общо взето някакви много готини неща ти идват като вдъхновение, като идея и искаш още и още да си направиш по-уютно и да ти е приятно в пространство, което обитаваш, било офис, било дом. И когато си отвориш всеки един шкаф, всяко нещо да си има своето място и да освободиш най-вече място и за нови неща, което е прекрасно, защото ти дава усещането, че новото идва към теб. И затова го правя това видео, за да ви вдъхновя да така повишите своята вибрация и своето настроение, като отделите един ден, в който да подредите освен пространството си, мислите си, енергията си, душевните си нагласи, просто да се съсредоточите като в пъзел, да направите нещата така, че да си паснат. Да си паснат и в очите ви, в усещането ви за тях. И наистина задоволството ще ми благодарите после е голямо. И сега друго нещо, което направих с някои от предметите, например
Някои от предметите ги дадох на майка ми, ако иска да ги ползва. Ако не ги харесват, съответно, не такива дамски чанти, казах и да ги даде на бабите ми или на някоя нейна колежка, някой, който има нужда, просто да не събират прах нещата, защото са на вид почти нови. Аз много си пазя моите неща като цяло и рядко да имам нещо, което да не е в добър вид. Дори когато вече не го искам. Другото нещо, което направих, прегледах си някъде около 3-4 чифта различни обувки, които също изглеждат почти чисто нови или пък са обувани съвсем така броени пъти и си пуснах обяви в сайтове за разпродажби, където ако мога евентуално да ги продам, те са дори на символични цени. Да мога да ги махна, защото ме е жал да ги изхвърля, например. Затова съм ги пуснала на някакви символични цени, но в същото време са неща, които колкото и да са запазени, да изглеждат добре, ми просто нямам желание да ги нося, стилът ми се е променил. Нали, това, че едно нещо е запазено или е ново, или е няколко пъти слагам, не значи, че трябва да го държиш в гардероба си 200 години, защото, нали, видиш ли, чисто ново още изглежда. И така, пуснала съм си обяви. Ако не успея да ги продам, просто ще ги подаря накрая, за да не ги изхвърлям под никаква форма. Също така, имам един комплект, който го пуснах във Facebook страницата ни, ако някой иска да си го закупи. Той ми е подарък. Колие от естествени корали и гривна от естествени корали. И съм ги пуснала на много символична цена, защото това е изключително скъпо като придобивка. Аз го имам като подарък, но не нося цветни бижута, не нося нищо така шарено, доста семпъл ми е стила на бижута и просто това не е моето нещо, въпреки че ми е подарък, смятам, че няма смисъл да седи в къщи, в кутия, в шкафа с години и да не бъде използвано, като това е дар от природата, истински корали, които ако наистина някой цени този тип бижута, би бил щастлив да ги носи. И аз ги продавам на една символична цена и ако някой желая, може да се здобие с тях. Тоест, каквото мога да продам и изглежда добре или е ново, го продавам. Ако не мога да го продам, го подарявам. Ако пък, примерно, в един момент нито едно от двете не мога да направя, просто ще го оставя до контейнера и все някой ще си го намери. Но наистина моето мнение е, че човек трябва да бъде минималист, т.е. да има толкова дрехи колкото носи, толкова вещи колкото може да използва, да не задържа в къщи нищо, което не му е нужно, нищо, което вече няма да ползва, за да може да не се затрупва в предмети и в така неща, които да му точат все едно силите с това да седи в едно жилище с много неща, които просто му заемат пространство и все едно му изсмукват въздуха. Също така, гледам всичко да ми е прибрано по шкафовете, да нямам някакви неща навън от... Например, единствените неща, които тук съм си сложила като украса, нали, в канала на Блестолав, просто с идея да има някакъв цвят в видеята и те са най-често камъчетата и тези фигурките ги използвам, за да си подпирам на тях. Някой път, знаете, слагам картинки, за да обозначим изборите. Или пък тук някой път, като правя лични ридинги, си маркирам някакви неща, си подпирам. Та, общо взето ги ползвам като опорни така предмети, а не че толкова, нали, да ми стоят за украса. И това е единственото кътче, което може така да се види около мен в този вариант, в който има много дреболийки. Обичам всичко да ми е пребрано в шкафове, нищо да не събира прахоляк. Единствените неща, които са ми отвън, това са книги и всичко друго е пребрано, защото малките предмети събират много прах, съответно това е лоша и мръсна такава енергия, която, нали, един път, че здравословно дишаме повече прахоляци, втори път, че нали, където има мръсотия, има лоша енергия.
Така че гледам навсякъде си ми е лесно достъпно за почистване, което за мен, според моето усещане, е много важно да ти е чисто, да ти е подредено и да може окото да не се натоварва с много цветове и много предмети. Затова мога да кажа, че моето най-шарено кътче в живота ми е това, което виждате в момента. Но наистина нещата са с цел по-скоро функционално да си подпирам някакви нещица, отколкото да, нали, да ми шарене и да ми да си правя някаква тук сергия. Въпреки, че е по-шарено, те си ми служат по начина, по който трябва. Друго, какво щях да ви казвам? Нещо имах важно да кажа, обаче не мога да се сетя в момента. Просто ми е блокирало съзнанието, очевидно. Така и щях да ви обобщя с това, че мотивирам ви, понеже направихме и женският ридинг за 8 март, където човек трябва да се пречисти, да се обнови. И ви давам като едно вдъхновение сега през март месец да си отделите един или два дни, примерно, зависи какво ще правите, ама 2 дни по-скоро, за да си почистите, за да си подредите, за да изхвърлите каквото не ви е нужно, да подарите каквото не ви е нужно, да направите някаква разпродажба на стари вещи в сайтовете за разпродажби и просто да дадете шанс на нови неща да дойдат в живота ви. Като дори нали, под нови неща, разбирайте, ако ви изхвърлите или подарите днес, да речеме, 2 чифта обувки, 2 чифта дънки, под някаква форма Вселената ще намери начин да ви изпрати нови обувки, нови дънки, да имате пари да си ги купите или пък гаджето да реши да ви подари, или пък просто да намерите някаква изгодна разпродажба с нов така стайлинг, който да ви вдъхнови, нещо, което да ви накара да живнете. И вярвайте ми, когато човек се раздели с нещо старо, винаги новото намира път в живота му. И затова ви давам идеята за това пролетно почистване, което ще ви направи наистина по-щастливи, по-доволни и ще усетите душата си, усещането си за себе си, за всичко около вас, подредено, обновено и готово за нов живот. Ех, нещо друго исках да ви кажа, обаче като не мога да се сетя. Добре, да когато се сетя, ще направя ново видео. Това е, мили мои, желая ви весело подреждане, защото съм сигурна, че поне 10% от хората ще се вдъхновят и ще направят пролетното си почистване още следващата седмица. До скоро, blessed love!